моята уста ще ви говори. Кой си ти? Аз съм плебей по рождение и всички дриплювци са мои братя. О, колко е грозна земята и колко са нещастни хората. Това говореше млад момък с изправено чело и стиснати умруци. Той стоеше пред стълбата, висока стълба от бял мрамор с розови жилки. Погледът му бе стрелнат в далечината, дето като мътни вълни на придошла река шумяха сивите тълпи на мизерията. Те се вълнуваха, кипваха мигом, вдигаха гора от сухи черни ръце. Гръм от негодование и яростни викове разлюляваха въздуха и ехото замираше бавно, тържествено, като далечни топовни гърмежи. Тълпите растяха, идеха в облаци жълт прах, отделни силуети все по-ясно и по-ясно се изрязваха на общия си фон. Идеше някакъв старец, приведен ниско до земи, сякаш търсеше изгубената си младост. За дрипавата му дреха се държеше босоного момиченце и гледаше високата стълба с кротки, сини като метличи на очи. Гледаше и се усмихваше. А след тях идеха все одрипели, сиви, сухи фигури и в хор пееха протегната погребална песен. Някой остро свиреше с уста, друг пъхнал ръце в джобовете се смееше високо, дрезгаво, а в очите му гореше безумие. Аз съм плебей по рождение и всички дриплювци са мои братя. О, колко е грозна земята и колко са нещастни хората. Вие там горе! Това говореше млад момък с изправено чело и стиснати в закана юмруци. Вие мразите уния горе? О, аз ще отмъстя на тези принцове и князе. Жестоко ще отмъстя зарад братята ми. Зарад моите братя, които имат лица жълти като пясък, които стенат по-зловещо от декемврийска виелица. Виж голите им кървави меса. Чуй стомовете им. Аз ще отмъстя за тях. Пусни ме! Аз съм страшна уния горе. И без откуп няма как да ги предавам. Аз нямам злато. Аз нямам нищо, с което да те подкупя. Аз съм беден дрипав юноша. Но аз съм готов да сложа главата си. О, не. Аз не искам толкова много. Дай ми ти само слуха си. Слуха си? С удоволствие. Нека никога нищо не чуе. Нека! Ти пак ще чуваш. Мини? Момъкът се затече. Наведнъж прекрачи 3 стъпала, но косматата ръка на дявола го тръпна. Стига! Спри да чуеш как стана там доле твоите брати. Странно. Защо те изведнъж започнаха весело да пеят и те безгрижно да се смеят? И той пак се затече. Дяволът пак го спря. За да минеш още 3 стъпала, аз искам очите ти. Но тогава аз няма да виждам нито своите братя, нито тия, на които отивам да отмъстя. Ти пак ще виждаш. Аз ще ти дам други, много по-хубави. Момъкът мина още 3 стъпала и се вгледа надоле. Дяволът му напомни. Виж голите им кървави меса. Боже мой, това е те странно. Кога успяха да се облекат толкова хубаво, а вместо кървави рани са обкичени с чудно алени рози? През всеки 3 стъпала дяволът взимаше своя малък откуп. Но момъкът вървеше. Той даваше с готовност всичко. Стига да стигне там и да отмъсти на тия тлъсти князе и принцове. Ето 1 стъпало. Само още 1 стъпало и той ще бъде горе. Той ще отмъсти зарад братята си. Аз съм плебей по рождение и всички дриплювци... Млади момко, 1 стъпало още. Само 1 стъпало още и ти ще отмъстиш. Но винаги за това стъпало аз взимам двойно откуп. Дай ми сърцето и паметта си. Сърцето ли? Не, това е много жестоко. Аз не съм толкова жесток. Аз замяна ще ти дам златно сърце и нова памет. Но ако не приемеш, ти никога няма да минеш той стъпало и няма да можеш да отмъстиш за своите братя. Тия, които имат лица като пясък и стенат по-зловещо от декемврийските виелици. Юношата погледна зелените иронични очи на дявола. Но аз ще бъда най-нещастният, ти ми взимаш всичко човешко. Напротив, най-щастливият. Но съгласен ли си? Само сърцето и паметта си.
Момъкът се замисли. Черна сянка легна на лицето му. По сбръчканото чело се отрониха мътни капки пот. Той гневно сви умруци и процеди през зъби: Да бъде. Вземи ги. И като лятна буря, гневен и сърдит, разветря от черни коси, той мина последното стъпало. Той беше вече най-горе. И изведнъж в лицето му грейна усмивка. Очите му заблестяха с тиха радост и юмруците му се отпуснаха. Той погледна пируващите князе. Погледна доле, дето ревеше и проклинаше сивата дрипава тълпа. Погледна, но нито един мускул не трепна по лицето му. То бе светло, весело, доволно. Той виждаше доле празнично облечени тълпи. Стоновете бяха вече химни. Кой си ти? Аз съм принц по рождение. И боговете ми са братя. О, колко е красива земята и колко са щастливи хората.